Време вече да дадем думата на професор Панайотов от Преславската книжовна школа, директор на Преславската книжовна школа, за да може да видим едни събрани, концентрирани изследвания, които в рамките на време, което той прецени, ще ни разкаже относно Богомилите. Само да прочета точно темата, защото така доста ми бягаше по едно време. Богомилството в старобългарската книжина. Защото точно там са скрити много неща на нашите Богомилите. Приветствам професор Панайотов. Предавали чрез своя дух, чрез говора,
тя е устно, секретно знание, което богомилите са предавали един на друг. Защо казвам това? Защото тайната книга ни е позната само от протоколите на инквизицията. Тогава, когато богомилите са били залавени, независимо под какво име, катари или фундагиегити, или турпеши, или по някакъв друг начин, те са били подлагани на изключителни мъчения. И за нас е изключително важно, че аз казвам добре, че някои са проговорили в тези мъчения и са издиктували почти един и същи текст. Някои с обяснение, някои без обяснение, може би защото са починали от инквизицията. Така тайната книга ще бъде едно знание, което ние ще помислим като устно знание, между другото така е и в източните учения, което е характерно за най-висшата степен на богомилското общество. Едновременно с това обаче ние имаме още изключително широка традиция в нашия фолклор, т.е. пак в устната традиция, на паметници, народни легенди, които професор Йордан Иванов отдавна е публикувал, и които говорят за космогонията на богомилите, как те са се представили създаването и структурата на света. Такова знание за създаването на света, разбира се, от двете сили, добрия Бог и неговата сянка, както казва една богомилска легенда, това нещо няма как да го намерим и да го търсим в ръкописите. Казвам това от опит, защото такива са днес фактите. По простата причина, че това е най-явният дуалистичен елемент, който богомилите се разпространяват. Имаме обаче други текстове, които почти винаги следват заглавието на познат, прекалено познат дори текст на ортодоксалната църква, е едно такова слово за душевната полза, съдържа в себе си един симптоматичен пасаж. Този пасаж казва, че Антихриста се намира в храма. Веднага, може би, правите връзка с романа на Емилиан Станев, но това слово беше открито след писателската така инвенция на писателя. Така че подобно съчинение единствено в света съществува и то изразява отрицанието на богомилите на официалния храм. Ще кажа едно важно нещо за тяхната теза. Те се опитват да се върнат към ранното, в скоби, истинското християнство. И когато днес някой се опитва да каже, че богомилите не са християни, това е, да не кажа фалшификация, това е истинска и голяма опашата лъжа. И така, имаме отрицание на храма в слово за кръстното дърво, слово за душевната полза. Имаме и друго важно богомилско виждане срещу богатството и алчността. Такова слово се нарича слово за богатите и вижте уточнението от българските книги. Тоест, текста е определен като изконно български текст. Този текст не е непознат, той имитира известна, прекалено известна, изключително известна притча за еднорога. Има го в хрестоматиите на студентите, в което се показва човека,
всичко е притча, който желае прекалено много богатство. Той върви по чистото поле, спокойно можем да отнесем това към райския период на човешкия живот, но се плаши от два звяра – лъв и камила. За лъва е ясно, камилата е обикновен звяр, но после се оказва, че това всъщност са болестите, лъва е смъртта. Скача в един кладенец и попада на едно сребърно дърво. Като всеки алчен човек започва да се пълни пазвата, дрехите с листенца, сребърни листенци. Целият натежава, поглежда надолу, обаче вижда едно златно дърво. Още по-хубаво, още по-ценно. Под златното дърво една отворена уста на страшен звяр, но той забравя всичко. Скача върху златното дърво, но не го улучва и пада право в устата на звяра. Богомилите казват своята символика, лъва смъртта, камилата болестите, самия човек, това е алчния човек, сребролюбеца в истинския смисъл на думата, богатия, звяра е ада и така нататък и така нататък. И имаме следователно още един текст, който с изключителна разпространеност обслужва православната църква в продължение на векове. Без да бъде разпознаван, понеже никой не хваща смисъла всъщност на тези идеи, които текста предлага. Следващия текст е вече апокрифен. Към апокрифите църквата се отнася спокойно. Няма нищо страшно, нищо скрито в тях, само да не са еретически. Ако са еретически, там теслата, брадвата и много често се употребяват. Това е слово за Сатанаил, как да победи и плени, архангел Михаил и така нататък, заглавието е половин страница общо, в който текст ние имаме борбата на Сатанаил, като много голяма сила и първият вожд на Божественото воинство архангел Михаил, в което те се бият и в крайна сметка архангел Михаил успява да отсече пет от силите, пет от двойката криле на архангел на Сатанаил. Това е във връзка с концепцията на богомилството, че борбата между злото и доброто ще бъде почти вечна, макар че богомилите предполагат един край, в който ще стане последната битка, защото те са умерени богомили. И в този край ще се намерят двете сили в позицията на победа на злото, на доброто над злото, над Сатанаил. Още един страшно интересен текст. Това е биография, средновековна биография на Буда, защото българската култура през византийската дарява на Европа и подобни текстове, които са страшно интересни. Между другото, заедно с този текст, наречен Варлаам и Аса, върви и един текст Стефанити и Хнилат, който е всъщност индийската Панчатантра. Във Варлаам и Аса аскетът Варлаам учи престолонаследника Йосаф. Тук имаме звукова близост до Бодхисатва, на правилно управление на държавата. Как един принц трябва да се държи и как трябва да създаде държава на мира, на спокойствието, на справедливостта. Нещо, което е
една визия за бъдещето на света, да се надяваме, че в един момент това нещо ще се случи. Какво е обаче различното в Варлаамия сад, това, което църквата не вижда и не може да разбере? Съпоставката на този текст показва, че той много финно приучава, обучава и ориентира престолонаследника към държава без социално равенство, към държава без институции от типа на църквата, властовите елементи и така нататък. Наличието в българската култура е странно, защото имаме официален подобен ръкопис, който специално получава престолонаследниците, тъй като това не е пусто място да бъде взето. Има една теория, която само накратко ще я кажа, че българските владетели след Борис включително, но Петър при всички случаи, мислят себе си като правоверните, истинските християнски владетели, които владеят една нова, чиста християнска държава, в противовес на византийската, старата, покварената, спокойно бихме могли да кажем не истинската християнска държава. Има такива индикации за Петър, всички тук навярно знаете за тези неща, но трябва да мислим и за другите, за Симеон, който по много презрителен начин се отнася към византийските владетели. Има го това в кореспонденцията му с патриарха. Още един важен паметник от 10 век. Защо ги изреждам така? Защото да се види, че през историческите периоди богомилските вставки, богомилските редакции, богомилските изменения в ръкописите са на лице, следователно живо е традицията, следователно живо е обществото, което ги създава, което ги мисли и ги смята като мост към другите свои съмишленици. Това е така наречения супрасълски сбор, 10 век. Анализа на този сборник, който е превод от гръцки език, показва, че в определени моменти, особено в мъченическите жития, защото богомилите са се представили в ролята на мъченици за вярата, много ясно след гоненията, че това е техният образ, който са си представили, в мъченическите жития имаме добавки различни към спрямо византийския текст и рязане на други места от същия византийски текст, т.е. много съществена редакция, като се почне от една думичка и се стигне до цели пасажи, много съществена редакция на целия този текст. В какъв смисъл? В смисъл да се покаже първо грешността, престъпността на властта, светската власт, богомилите презират светската власт и с основание. Всички тук в тая зала мисля, че сте съгласни с това. Второто нещо, което е да покажат, че императорите, респективно свещениците на църквата, от византийската църква, са по някакъв начин не истински и не християнски. И по този начин да изведат облика на един светец-мъченик като облик на истинския християнин. Там има специални завършващи формули от типа на слава на небесния отец, само и единствено на Небесния Отец.
слава на Светия Дух и на Исус, но не и на Отеца, защото знаете, че в богомилските книги този Бог, който е Бог на Стария Завет, то вече прозвуча от колегите от Русия, той не може да бъде истинския Бог. Има рязка, видима граница между Старозаветния Отец и Новозаветния Христос. Един е обещаван на евреите и обетованата земя, но там има едни племенца, трябва малко да се поискорят. Ето ви е обетованата земя, но станете престъпници. Това нещо е много ярко прокарано в този сбор. Един следващ спомник, който е вече изцяло вкаран в литургиката, т.е. той се употребява ежегодно, спокойно можем да кажем ежемесечно, това е така наречения октоих, осмогласник. Текст, сборник с песнопение, състава много рано в славянската книжина, преводен отново. И в този октоих се откри акростих с името на поп Богомил. Акростиха е таен код, свързваш точно определени места, обикновено начало на стих или на строфа. И това нещо е изключително важно, ако си представим да речем, че четем събраните съчинения на Георги Димитров и вътре откриваме акростих с името на Гебелс. Този таен, скрит подпис от 9 век до ден днешен се препечатва в църковните книги и църковниците без да подозират, служат по него. Отново, показвайки на знаещите, на хората, които имат слуха и възможността да го видят, че делото на поп Богомил е живо. Казвам това като парадокс, защото в това безкрайно дълго, 10 вековно, повече общуване на богомилите с църквата, ние имаме изключителни, странни съвпадения между това, което църквата учи като теория, добротата, братството, любовта, нека да кажем справедливостта, и възгледите на богомилите и тяхната атака по отношение на останалата част, защото една институция не може да бъде религия. Една институция завършва само собствената си, собствения си цикличен път. Още други неща, които ние можем да открием, това са фолклорни текстове, но най-важно за нас е делото на един съратник. Старобългарските ръкописи го наричат син или баща или учител на поп Богомил. Това е най-известният писател на апокрифи в България, Презвитер Иеремия. Презвитер Иеремия е написал едно слово или повест за кръстното дърво, което до ден днешен изследователите се опитват да четат като букварче. Като нещо, което е написано, но като за малолетни или като за малко така грамотни хора. Всъщност, Иеремия в своето слово дава няколко загадки и ранните изследователи са го отбелязали като Богомил. Той самия е Богомил. Затова и индексите го споменава. Как се разкри неговата истинска същност от един български ортодоксален писател Атанасий Русалимски, очевидно добър
стратег и спокойно можем да кажем автор на законните книги на Кормчията и на ново канона в българската държава. Тоест, той е в ролята на юридическа комисия за изработване на тези документи. Атанасий Иерусалимски говори с, пише писанце до един Панко и казва: ти ако Панко си чел тези неща на Йеремия, да знаеш, че си чел басни. Но басни в това време е доста тежка дума. Това са лъжливи, невярни, дори опасни текстове. Имаме две редакции на това писанце. Една пълна в единствен екземпляр и широко разпространена в много други екземпляри. Пълната започва с постранен начин. Присни наш друже и рабе Христов, вечни неприятелю и рабе Христов, Панко. И започват едни съвети благи, спокойни, които се отнасят точно към книгата, към повестта на Пресвитера Ремия. И тук ние трябва да знаем, че имаме паметник по-ранен от Пресвитер Кузма, този така злъчен критик на богомилството. Още църквата не е разбрала с какво има работа. Йеремия там, ама той малко не е казал право. Това показва, че богомилството се развива от по-важните елементи към укрупняване на схемата на мислене и то в образни форми. Така казвам, ние не бихме могли да направим по някакъв начин анализ на това как присъстват космогоничните текстове в богомилското виждане. Освен тези малки елементи на тайната книга. И така, аз ще завърша с тези новооткрити текстове, за които говорихме, с идеята, че богомилите създават една цялостна литература, която функционално съответства на библейските книги и на тази ортодоксалната книжнина. Като за всеки един текст, те имат свой текст. Да речем, новозаветните евангелия, богомилите ги дублират с тайната книга, дублират ги с Никодимовото евангелие, словата ги дублират едно към едно. Казах, слово за душевната полза, богомилство, и слово за душевната полза на самия цар Петър. Очевидно, подменен е така, както се прави днес от науката за рекламата или за политологията, където всичко може да бъде дублирано и по някакъв начин компрометирано. Ето защо в тази дълга история на съществуване богомилите са оцелели по някакъв начин в малки групи, но групи, които са познавали кодовите, ключовите думички, като едни червени лампи са светвали и те са искали да прочетат по своя си начин определен текст. Бих искал да кажа няколко думи, но се надявам утре да имаме такава възможност, за другите паметници, за материалните паметници на богомилството, където по същия начин ние се смехме с професор Добрев, как се тълкуват, например, жестовете от стечките и така нататък. Обяснени като на хора, които са в трети клас, даже не трети клас, а не втори клас, но може би това ще е в една следваща среща. Благодаря за вниманието.